Мога ли да те предизвикам да изядеш лимон с сол? Не бе. Нож. Лимон. Дъска за рязане. Трева. Слагаме сол. И... Искате да гледате физиономия, нали? Предизвикателството изпълнено. Потен съм вече. Знаете, че аз съм луд. Не бе. Писката ми стана. Не бе. Знаете, че аз съм гей общ. Не бе. Делно, всяка една от тези играчки си има собствено име и характер. Бялата е белият тигър, червената е фениксът, синята е драконът, имаме още Жокерът, Кирин и черната пантера. Ако все още сме живи и здрави и съм в YouTube, със сигурност ще пусна сол. Така че да, следете. Записваме. Така е. Доста по-добре. Спомняте, преди време в моят Instagram профил поснах една снимка, под която ви помолих да давате своите най-странни предположения за моята личност. Според те, пушил ли съм трева? Какво става, бе? Може би съм пушил ли трева? Станеш ти на 34 години, имаш да слави. По цял ден се занимаваш на компютър седнал, ще да ти измеря слави. Сега ще си измеря моя, като намеря 1 метър и ще си ги премерим. Вземи си кака да те отрак. Който ме стреля, ела тук, бе. Ела тук, бе. Ела, бе. А то ще ме убие, бе, хора. Как ме уби това човече там, бе? И честит! Слави. Хора, зайци, ето ми е вечерята. Слави. Ела, бе, Слави. $2,000 years later.